малко вода. Преди да почнем с тренировката, да се погрижим за водата. Тръгваме от Бояна, стандартната пътека към Боянското езеро и след това Боянския водопад. Бас държа, че тук набарах някаква забележителност. Уха! Иди, че яка скала! Уау! Това да не е тази момина скала, или? Абе, тук е високо, бе. Определено чувството, въпреки че знаеш, че няма паднеш, е странно, когато ви седиш от толкова високо. Вау, кога за последен път ходи на някое място за първи път? Ето днес го направих. А някакси от тук София много ми харесва да си я гледам така в далечината. Вау. Получи се супер яката тренировка днес. И разбира се, след такава тренировка не забравяйте да се наградите. Аз ще го направя с тези райски ябълки, които са уникални между другото.